избрах ФМИ, защото за мен това беше един вид логическо продължение. Завършил съм математическа гимназия и бях решил, че вторият етап от живота си искам да остана в България. Обучението на ФМИ не отстъпва по никакъв начин на обучението в западни университети. Програмата е същата, преподавателите са на много високо ниво. Учебната им програма е доста подобна. Даже в ФМИ бих казал, че има предимството, че има над 100 избираеми предмета. Има супер добри специалисти, които могат да ти обяснят. Имаш супер много ресурси, супер много хора, които се занимават с това и работят, преподават. А средата е много, много, много важна, особено ако си млад човек и не знаеш на къде. Всичко това, което се случва в един курс, е само помощно средство. Дали ще е една книга или друга, дали ще е едно упражнение или друго, в крайна сметка този човек трябва да израсне от състояние А в състояние Б. Факултета по математика и информатика е залегал винаги на качеството на образованието. Просто традициите са такива, че никога не сме си позволявали да правим отстъпки в това какво преподаваме на нашите студенти. То винаги трябва да е на най-високото ниво. Трябва да се борим, да създаваме хора, които са умни, решават трудни проблеми, които други света не могат да решат. И точно такива кадри се стремим да създава ФМИ. 9 от 10 студента, които започват стаж или работа при нас, остават дългосрочно в компания. Най-силното качество е в студентите, които излизат от ФМИ. Това е аналитичното и логическото мислене. Една от доста големите инициативи е хакатона, но също така имаме от няколко години турнир по доста известната игра League of Legends. Много голяма част от студентите в ФМИ се интересуват не само от програмиране, но и от различни компютърни игри. До голяма степен образованието, което получават в ФМИ, много повече се доближава до това, което се изисква от софтуерните компании в бранша. Качеството на специалистите, които се обучават в ФМИ, е нещо, което привлича SAP и останалите софтуерни компании, конкретно към този факултет и този университет. Бих казала, че с удоволствие бих си основала някаква фирма. ФМИ ми даде възможност да развия лидерските си качества. Виждам се на първо място като програмист, като девелопър, но нещо, което аз лично много обичам, именно да преподавам. Всичко, което правим, ние го правим в името и в благото на Негово Величество студента в ФМИ.